Ще го лайкам. Здравей! Тук има кафе с пицария. Тук е един мост, който се свързва от там. Ари, да ще ти пикнем ръце. Да. Ето тук е моята къща. Тук са колички, като това са стопички. Това е моята къща, това е пътя. Това е къщата на цвета. А тези какво са? Това са малки къщички. Ето това тук е ограда, това е знамето. Тук има ресторант. Тук има камък, направо. Тук е пицария.